мнението за матч. Ще ставаме на друго ниво. Мерси. То ми е един матч с две лица за нашия отбор. Предвид на това, че имаме доста проблем с състава, значи 4 човека основни не играха, не започнаха днешния матч, аз ще преглядявам схема. Първите ми няколко минути, 15-20 бих казал, започнаме доста неубедително, неверно. А и самото движение по нашия отбор през първото време беше на нужното ниво. Смятам, че второто по време нашия отбор показва съвсем различно лице. Дигна така скоростта, динамиката, контрола на топката и мисля, че съвсем заслужено спечели на фона на поведението, което показа през това. Може ли да кажем, че останалите мачове, включително и този, дори са подготовка за следващите мисли? До известна степен да, и така може да се каже, но спечелвайки този мач сега, мога да кажа, че още повече съжалявам за мача с Левски, защото една евентуална победа на Левски, която смятам, че напълно заслужавахме, след като мисля, че надиграхме гола на Левски. Още повече ме кара да съжалявам и да ме яд, бих казал, заради това, че имахме шансове, реално шансове за участие на такива Европа. Бяхме спечели с Левски. Реално през сезона Перо изпусни други точки на други места, където би трябвало да спечели. Да, аз знаете, че аз много късно пристигнах. Октомври месец селекция правих. Януари месец, реално ние сме почти с нов отбор. Смятам, че началото на годината нашия отбор показва едно добро лице на постоянство. Надявам се с допълнителна селекция да бъдем още по-силни и още по-добри. Работи ли си по тази селекция, тъй като няма много време между това? Работи си, но не мога нищо да кажа предварително, след като няма още по-пис официал. Надявам се тази седмица да се решат нещата. Още липса Мартинка на другия сезон, с оглед на двата гола? Ами Мартин при всички положения ще липса, но така бяхме се разбрали с него. Съвсем тогава днес сме се разделили. Така че търсим негов заместник вариант, който е да бъде достоен заместник него. Какво е състоянието на тези 4 човека, които не играха? Предстоят 2 мача в една седмица реално за 4 дни. Ще може някой от тях въобще да участва или това ще бъде групата на Берой за 20 срещи? Трудно ми е да отговоря на това въпрос, по-скоро медицинския щаб може да отговоря, но надявам се и Переш, и Фултадо, и Конте. Ние вече тук знаем, че няма може да го използваме до края, но тези тримата, ако могат да бъдат готови за матча с Славия, ще бъдат изпочвани. Амбиции за матча с Славия, как ще погледнете на него? Амбициите са при нас винаги за победа, така че ще търсим максимум в това матча. Благодаря.